Ти преди малко спомена за кучетата и аз искам сега да ви насоча вниманието ви към една тема, свързана с животните и самосъзнанието на нас, хората по отношение на тях. Едва ли подозирате, но тигрите в зоопарковете по света са много повече от тези в дивата природа. Аз лично не го знаех това. За последните 100 години животните, които живеят в естествената си среда, са намаляли с 97%. Представяте ли си? Срещу това се борят много доброволци. Една от големите природозащитни организации си е поставила амбициозна задача за 12 години да удвои броя на тигрите в Азия. Повече по тази тема ще ни разкаже сега репортера Камен Лисички. Костадин става част от Международната природозащитна организация преди година. Поводът е желанието му да промени черната статистика за критичната популация на тигрите в дивата природа. По данни на организацията се оказва, че през 2010 година тигрите в Азия достигат 3000 екземпляра. Това означава, че за последните 100 години броят им е намалял с 97%. Тая статистика се дължи на няколко фактора. Първото, което е загуба на местообитания, за изчезването на повечето видове в света, това е една от основните причини, загуба на местообитания. Но при тигрите има и един друг, още по-съществен проблем. Това е бракониерството и директния улов на тигри, като той е организиран улов с специализирана техника, с хеликоптери, оптики за нощно виждане и какво ли още не, понеже тигрите на черния пазар са изключително скъпа стока. Общо взето, като видим тигъра до последния косъм, той бива използван, било то за лекарства, било то за мебели, направа на мебели от костите, било то за дори вино, да кажем, от костите на тигрите. Те ги стриват, смесват ги с едни вид алкохолна напитка и след това това вино излиза на черния пазар на минимум $400 цена. От миналата година българският клон на организацията активно се включва в световната кампания за увеличаване популацията на тигрите. Целта им е да запазят естествените местообитания и да създадат зелени биокоридори, където да се осъществи генетичен обмен между различните индивиди. Основната задача, която си поставят, е свързана с подпомагането на рейнджерите в парковете, които се борят активно с бракониерите. Помагаме им на всякакво ниво, от закупуване на обувки, закупуване на екипировка, до това те да имат храна и до това те да имат телефон, по който да се обадят, когато се приберат след 12-13 часова смяна. Кой може да стане доброволец и кой може да стане рейнджер? Рейнджери в България хората не могат да станат. Обикновено това са хора от местно население, но доброволец може да стане всеки. Всеки може да помогне за нашата кампания. Костадин казва, че работата му го среща с лошо настроени хора, които не винаги вникват в проблема, но той намира начин да им обясни важността на своята мисия. Като цяло ние трябва да приемаме природата и да приемаме биоразнообразието не като наши или ваши проблеми. Обикновено, когато има някакъв проблем с биоразнообразието или какъвто и да е било екологичен катаклизъм, той не се отразява на локално ниво, той винаги се отразява на глобално ниво. Така че загубата дори на един вид, далече от тук в Азия или на друго място, се отразява на целия свят, а не само в локално ниво. Въпреки трудностите, природозащитникът и неговите колеги са твърдо решени да следват своите цели, особено когато виждат, че усилията им вече дават резултат. Решили сме до 2022 година да достигнем тази бройка от минимум 6000 индивида на тигрите в дивата природа, като тогава е следващата година на тигъра по китайския календар. И това сме си го сложили като край на година за осъществяване на нашата кампания. Надяваме се да успеем, да удвоим броя на тигрите и да се създаде малко или много някакво спокойствие и тяхната популация да започне да расте. Тя всъщност започна да расте. От няколко години вече се наблюдават тенденции за нарастване на популацията. Тази година мисля, че са отчетени около 3900 индивиди, което е доста по-добре в сравнение с 2010 година.